искане. Сега моят гост Ивайло Дерменджиев. Продължаваме с заряда, който донесе и последния ни разговор. Ивайло Дерменджиев е председател на Висшия адвокатски съвет и също човек, който има мнение по темите, които засегнахме до момента. Какъв ефект според вас може да предизвика това изслушване 15 минутно на Иван Гешев в комисията Либе в Европейския парламент? Да върна малко назад обаче. Тъй като ме представих като председател на Висше адвокатски съвет, Висше адвокатски съвет е има становище по избор още на Иван Гешев в 20-та година и становище е негативно и отрицателно. Това становище е едно от малкото, които към онзи момент са депозирани, така че адвокатурата като гилдия е казала какво мисли по избора на Иван Гешев като главен прокурор. А, тъй като ние нямаме последващи решения по темата, която много бързо се развива в обществото, така че всичко останало, което ви кажа, ще бъде мое лично мнение. Да, имаше позиция си спораме и на съдиите. Прокурорите обаче очевидно смениха становището си за Иван Геше в хода на тези години и го казаха публично вчера. И припомни господин Дечев и за разговора ни с Огнян Дамяров от Висше който каза, имах доверие на този човек. Промени се това обаче в състояние на времето. Сега, ако има обезпокоителна информация за България, това казва Елена Йонче в вчерашния ден, изнесена от Иван Геше, това може ли да предизвика някакви разследвания допълнителни тук в България? Достатъчни мотиви ли са нещо казано в Европейския парламент да предизвика действия и тук в България. Със сигурност би могло да се случи подобно нещо. Но аз по-скоро бих акцентирал на външния ефект на, на, това изслушване. Не знам какво е казано. Разбра се, че само участниците в изслушването го знаят. Дали ще се разбере или не са всички негови подробности, не е известно. Но ефекта за България при всички положения не е положителен това мога да кажа. Не знам какви са впечатленията на преждеговорищия заместник министр Дечев, но моите впечатления са, че остава един лош привкус. Защо тогава е, го прави? Долга. Дайте да си запитаме чисто човешки в момент, в който той сякаш подозираше какво ще се случи и си тръгна буквално час-два преди да беше взето зе, решението, окончателното на Висшия съдебен съвет. Не мога да гадая, разбира се, но той е канен няколко пъти в а, тази комисия, която всъщност се занимава с мониторинг на върховенство на правото в а, държавите членки. Естествено, България е една от най-проблемните държави в това отношение. Канен е няколко пъти, това е първото негово изслушване може би е намирал някакъв, някаква конкретна полза, ефект, включително и за своето оцеляване в това изслушване. А ако са представени доказателства и факти около Барселона, Гейт и Златните кючета, това основание ли Иван Гешев да бъде оставен на поста, за да довърши и да докара до край тези разследвания, засягащи биш министр-председател на страна? Във всички случаи не е основание, още повече той вече е отстранен, така че въпросът нали, е риторичен. Но тези разследвания в крайна сметка са стари. Мое мнение е, че те отдавна е трябва да бъдат приключени по един и друг начин. Ваденето им в един такъв период, в едно време, след като събитията са били достатъчно належащи да се случват и да се изваждат в бял свят, е малко, да, да кажа, закъсняло. Но, както се казва, по-добре късно, отколкото никога. А някаква отговорност ще бъде ли понесена за това, че тези разследвания се правят сега, когато действително държавата си тресе и очевидно има някакъв интерес от това да се създава сега впечатлението за една работа и за една интензивност от страна на прокуратурата. Може ли да бъде търсена отговорност за това, че в хода на тези години нищо не се е случило по разследванията? Не бих казал, че това е възможно, защото конкретните разследвания са от конкретни прокурори. Главният прокурор упражнява общия контрол над тях, така че забавянето в е, сроковете, вероятно, може да бъде оправдано с някакви експертизи, събития и други неща, които са процесуални. Не е ли иронично, че се създава механизъм за контрол и отчетност на главния прокурор? при положение, че години се чакаше това, имаше препоръки, съвети на Венецианската комисия и той се създава в момента, в който вече главният прокурор е отстранен от Висшия съдебен съвет. Много бързо станаха събитията, това мога да кажа, но винаги сме имали проблеми с контрол върху главния прокурор в така, в европейско измерение, го казвам. А, така че това, може би, просто трябваше да бъде направено по одавна и по-постепенно, в смисъл, че аз виждам една известна прибързаност в събитията в последните дни, включително и в... На включител... Например, от страна на от Висшия съвет. Включително и в изслушването на главния прокурор, което не беше довършено. И струва ми се, че основното право на всеки един гражданин, независимо дали е главен прокурор, съдя или обикновен гражданин, е да бъде изслушан. И това е залегнало в, Конститу... в Конституцията и във всички възможни процесуални закони. Тоест, правото да бъдеш чут и да ти бъде чуто мнението е закон. И то не трябва да бъде по никакъв начин преодолявано. В този смисъл аз намирам а, сходна позиция с позицията на върховните, на върховните съдии, които са членове на Висшата съдебен съвет, които сметнаха, че трябва да бъде отложено изслушването, за да се даде с последен шанс, така да го нарека, да се изчерпат всички доказателства в този процес. Какви права пък има Иван Гешев, при все, че ще бъде разследван по новия механизъм, създаден в края на месец май за контрол отчетност на главния прокурор? По отношение на отстраняването на Виш, от Висша съвет, той повече няма какво да направи, защото сега топката е в президент. Въпрос е на изготвяне на указ, но президента няма а, ням, няма бърз срок или някакъв срок конкретен, който да го ангажира с, веднага с решение. А сега в момента предполагам, че всички разисквания, които са в съвет, заедно с предложението за отстраняване се, се изследват занимателно от правния отдел на президентството, а там са много качествени юристи, които, конституционалисти, които много добре разбират какво се случва, така че то ще бъде мотивирано. Дали ще бъде в едната или в другата посока, нали, не мога да отговоря. Въпросът е това, че е отстранил предсрочно от поста Иван Гешев, означава ли, че той вече няма правомощия и има ли имунитет за течащите разследвания срещу него по новия механизъм? Сега той няма как да няма правомощия, докато не се завърши фактическия състав, а именно да бъде подписан указа на президент. Така че когато бъде подписан този указ, а той може да бъде и върнат обратно нали, за прегласуване от Висшия разбира се, когато бъде подписан тогава. Ще бъдат прекратени правомощията и тогава би могло да се говори за имунитети. Но имунитетите на магистратите са по принцип като такива, а не защото са главни прокурори или върховни съди, председатели на съд. Те са имунитети на магистрат. Как гледате Вие на идеята позицията главен прокурор да бъде елиминирана въобще? Не мисля, че това е добра идея, особено в нашите географски ширини. Може би в Съединените щати е добра идея и те така го практикуват. Но нали, това са други държави, други, други начини на обществено поведение в България. Съгласен съм с преждеговорещия, че това не е добра идея и това ще доведе до, по-скоро до хаос и то на местна почва, отколкото до централизиране и до някакъв, някаква обща държавна политика. По-скоро по решението е в ограничаване на за което се говори от както обсъждаме темата с Европейски сил, се говори за ограничаване правомощията и превръщането на главния прокурор с сходни права. Включваме Корнелия Нинова от парламента, само за кратко и да. за да и политическите и коментари. Няма да участници в нея. Смятаме, че това е скривалище за заподозрение в престъпление, че опит да се заметат правосъдие, правораздаване. Сами чухте, комисия, която 6 месеца да замита следи и да изпере Бойко Борисов. Те обаче посочват срок от един месец, който много бързо да разгледало, дори Кирил Пътков каза, че сам щял да си даде имунитета. Знаете как действат комисиите в парламента. Позволете да прогнозирам, че ага. когато наближи края на този срок, председателя на комисията ще иска удължаване на срок. Винаги става така. И така, докато те сами казаха, не направим конституционна реформа т.е. спасение на заподозрени в престъпления, дори и през Конституцията. Ще издържи ли дълго този кабинет? Или се държа взаимно с като, скъпо? като гледам вчера как започват, все по-малко сме оптимисти, че дълго ще издържат. Както Как чухте лидерът на Българската социалистическа партия, Корнелия Нюрва, с коментар относно създаването на комисия, която ще разглежда имунитетите на народните представители? Вие смятате ли, че има необходимост от такава комисия? Тя ще забави ли процеса или ще го избистри? След като депутатите са решили, явно намират такава необходимост, но при всички положения това ще забави процесите. Това мога да кажа. Предполагам следите внимателно и предложенията вече, които се правят за промени в основния закон. Колко от тях според вас са аргументирани, логични и действително се налага тяхната промяна? Да, да се промене Конституцията е нещо много сериозно. Конституция се променя при много сериозно настъпили и променени обществени отношения, за да се налага такъв факт. Тук по повод на това бих цитирал едно така, много добро изказване, което е правено от академик Петко Стайнов, който е... Седем депутат, депутатски мандати има преди 9 септември и 8 след 9 септември. И който е втори след Чърчил, записан в а, книгата на Гинес с най-много депутатски мандати в историята. Е, той казва така, че а, парламента не е ковачница, в която се коват закони, а парламента е лаборатория, в която те много внимателно и прецизно трябва да се правят. Така че а, това бих казал и за Конституцията. Конституцията не е само, че е закон, е основният закон. Така че много внимателно трябва да се подхожда с много широка обществена подкрепа, с много широко обществено обсъждане и най-вече с професионалистите, които да стоят за всяка една, за всеки един член в тази конституция, който ще бъде създаван или да изменен. Виждате ли такъв капацитет в хората, които поне са ясно в тази комисия? И Делян Певски сред тях ли е? Делян Певски удачен вариант ли е за човек, който ще промени условно? Не мисля, че комисията в парламент, която по конституционни въпроси, трябва да го прави това нещо. Това трябва да го правят много по-широк професионалисти и хора от академичната сфера. И тук пак припомням, че имаше преди години съвет по законодателство в парламента, който го няма вече. И по някакви причини той, нали, беше препреден дейността му, но това беше съвет изграден от много сериозни професионалисти, професори и академици, които това им е работата. Да направят закона, такъв трябва да бъде в услуга на гражданите, а не на политиците. Адвокат Дременджиев, идва ли и края на тази война за финал на нашия разговор и в прокуратурата, и между прокуратурата и политиците с отстраняването на Иван Гешев? Мислите ли, че точката ще бъде сложена? Не мисля. С указа на държавния глава? Не мисля. Не мисля. Нещата са, според мен, са натрупани достатъчно и под има процеси, които текат и които ние не разбираме и те ще ескалират допълнително в някоя посока. Благодаря ви. Адвокат Ивало Дерменджиев, гост на тази сутрин, кратко прекъсване, след това още важни теми на хоризонта в нашето предаване.